Здравейте хора, аз съм Алекс и добре дошли с третото ми видео. Днес ще отваряме покемон карти. Ето, покемон. Това са от нормалните, не от някакви други. Така, нека да започваме. Ето това. Не знам какво е. Това е мега яко. Също така, още едно. Така. Чекай. Ето. Такава. Опа. Имам още много карти. Нека продължаваме. Такова. Ето виждате го. Тук от тази. Тази не е толкова особена. Ето. Тази, което не знам как се казва. Крикетот. Тя че съм ги обърнал обратно. Така. Това е Клакеон. Това е Диглет. Това е Рапидаш. И Орангуру, което изланава лук. Ето. Хората бяха си карти. Ако искате още такива видеа, просто ми напишете долу в коментарите и ще ги направя на видео. От мен. Чао!